Това е Бъш, най-младият хореограф на VS Dance. Нейният стил е Dancehall, защото й дава свобода, с него изразява най-пълно себе си, а като стил е безкрайно интересен и сравнително нов. На въпроса кое е най-важното нещо, на което иска да научи учениците си, тя казва, че да усещат стила, да провокира интереса им към културата, да ги агитира да търсят и да се развиват в него, са едни от най-важните неща. Кара сърф от 10 години, във VS Dance най-много й харесва приятелството, мечта е да се самоусъвършенства и да предава знанията си. Бъш. Здравейте, аз съм Бъш. Преподавам Dancehall в залата на VS Dance. В момента се намирам тук. Ей, Соко. What you gonna do? Get on the dance. What you gonna do? She ugly just like a gator. Pan her face woolly woolly just like a crater. And her body pop down past that feel later. Them no genuine leather, them a whole faker. She bought up. Small class преподавам техники, хореографии и история на Dancehall и Ragga-Jump. She burn up and drive and crash all data. Suck away every energy out of the generator. She don't beg and borrow, nothing she no pay for. She a style girl a road and she no greater. Моите ученици тренират от няколко седмици, но вече се справят много по-добре, отколкото в началото. Дори някой да изпусне нещо, има време да навакса. Трябва да се събираме допълнително. Така че, дори и първо да се включите в класа, ще може да влезете в час. Днес упражнявахме Pepper City до Willy Bounce, които взехме миналия път. И правихме упражнения за координация. Дайте го вижда пак, да лепо да правихме. Това и вам се казва, мистер Лаки Бълнично. Значи имам същия прав, който правихме до сега. Значи имам раз, хе, хоп надолу. И ще бам се върху надолу. Хоп, надолу. Моят клас е всяка неделя от 6 до 7 и сряда от 6.30 до 7.30. Stress life while you are easy. Them are the sleazy type grinding and greasy. You done moving on up like George and Wheezy. But your balcony a chill cause it well breezy. Girl, you know sicky sicky no sneezy sneezy. Family planning you do you no easy breezy. I know any man come you go make feely. Tell you have your medication so you talk freely. Rock out and beat the precious, yeah. You wanna think you're not the